играят, които са дошли, за да получат своите документи, които са им нужни. Тоест, българската държава, поне за момента, вече решава един от така големите проблеми, които бяха през последните години и половина-две, именно свързано с българите в границата. Ако нещо съм пропуснал, господин Веселинов може да добави. Аз по-скоро ще добавя нещо, което аз пропуснах, закон за регионалното развитие, който се внесе, който се гледа буквално в един от последните работни дни на парламента. Става дума за един принцип, който искахме да въведем всички региони да получават пропорционално на населението си финансиране от държавния бюджет, от европейските средства, тъй като знаете, това е тема, която много пъти съм редувал преди това. Се развива получено ужасно изкривяване в развитието между градските на различните региони. Близо две трети от обществения ресурс на практика се насочва на Юг от Балкана. И не случайно населението на Юг от Балкана намалява три пъти и половина по-бавно от това на Север от Балкана. За времето на последните две правителства около 11% е намаляло населението на Север от Балкана и около 3,5% на Юг. За съжаление, голяма част от нещата, които предложихме, бяха приети. В всички случаи, по време на дискусията беше безспорно признато това, че това е един огромен проблем, който трябва да се работи. Така че аз смятам през следващия месец да инициираме една по-широка дискусия по тази тема, защото не е важен инструментариум, да е точно тези неща, които аз предложих, ще бъдат покарани като мен. Това е най-после това, за което говорим да се превърне в държавна политика, защото иначе нали, тя тенденцията е видна. При 4 големи града и всичко останало намалява с драматични темпове, като на фона на 3 милиона и половина население, което ни очакваме 3 милиона и половина и 450 дни, половината от него ще бъде събрано в София и в останалите краища на страната между 70 и 50% намаление на населението ще има. Така че това е един също много важен аспект на демографското правителство, което трябва да се справяме, на който ще посетим усилията си през следващата година. Има. Само да допълня още едно изречение, свързано с образованието на българските граждани. И в стратегията за висшето образование и закон за висшето образование, по предложение на народните представители от ВМРО, се случиха две важни неща, именно че българските университети могат да разкриват свои филиали зад граница. Тоест, там, където се изучава български език, както в Тракия се бъде български университет в Молдова, и е пред заплаха от това да стане или румънски, или да бъде закрит. Тоест, той ще може да премине към български университет, така българите в Молдова да запазят свое висше учебно заведение. Също така бяха направени промени от гледна точка на това, че до преди година българи, които са от новата емиграция, децата им са учили в Испания, Франция или други държави, завършвайки средно образование, те нямаха право да кандидатстват като българи в висшите учебни заведения в България, защото не са учили ни българска история, ни български език, ни литература. Това нещо е примахнато и по този начин българските университети губиха като против заема от 16 милиарда. Неща, които бяха много важни за правителството и нали, дори комисия председател да заявява, че ще хвърли отставка, ако ни минат, ние бяхме протестиращи против нашите виждания. Но подкрепата за правителството официалната продължава да стои единствено поради тази причина ДПС да не бъде допусна, защото тя в момента има един опит да бъде разделено на добро ДПС и лошо ДПС. Няма такова нищо и двете, как да кажа, фракции са метастази на едно и също качествено образование. Всъщност те общото има едно съревнование за любовта на турската държава, на турското си правителство, което явно в случая е спечелено от места, но моментната ревност на другата страна далеч не ги прави национално отбор. Позицията на ВМРО винаги е била една и съща за ДПС, никой не е променил за други политически субекти. И тя винаги е била, че ДПС е проводник на турските интереси, защитава турски национални интереси, а не български. И не е конституционна партия по така, че ние винаги сме били постоянни в тази си теза. Точно и последната седмица на парламентарната така дейност, господин Местан си позволи да се държи нагло и да се изказва от трибуната. И за пореден път ние потвърдихме и ВМРО се изказа, че те са слуги на турската държава, на Ердоган и на Давутоглу. Така че не виждаме точно ние да даваме някаква друга оценка или някакво друго
20 години едно и също становище на ВМРО по този въпрос. Така че, надяваме се, че разпадът от ДПС може да продължи за напред и най-накрая ДПС да не влезе в следващите парламентарни избори в парламента. Но това ще бъде така. Личните пожелания. Аз смятам, че до голяма степен ДПС осъзнава за това, като само да се е случило. Много от електронните избиратели спряха да гласуват за тях, защото те виждат, че това е една машина за ограбване на цялото българско население. И вярно, подхвърлят им постове, нали, уреждат ги на работа и така, да така, но не могат да уреждат всички си избиратели на работа. И това започва да се усеща. Особено, откакто влязоха като основен въпрос, тази партия в купуването на цигански гласове. И нали, включително имаме руснески села, ние наблюдаваме избори. Там, където купиха циганската махала представители на ДПС, турската така, да, ние няма да гласуваме, защото и 20 години гласуваме за тях и не получаваме нищо. Така че този процес надявам да продължи тези сътресения в самото ДПС, според мен, именно на сътресенията с тези избиратели. Смятам, няма партия, която да може да компенсира този вод, който е идейния и нали, мотивиране така вътрешните убеждения на хората с купуване на гласове. Така че политическото бъдеще на ДПС не е розово, смятам аз. И от кухнята на парламента, ако искам така да ви кажа няколко неща, ежедневно в стаята на ДПС, където се помещава в Народното събрание, ежедневно има представители на турското посолство, френския посланник, това консул, или военно аташе, или човек свързан с турските служби. Това е ежедневно и непрекъснато. Тези хора са в стаята на Движението за права и свободи в българския парламент. Така че сами може да си направите сметка кой ги е контролирал и преди, и това най-вероятно и за бъдеще ще продължи въпреки цирка, който изиграха пред цялото общество. Други въпроси, Ефан? Ами, ако няма въпроси...